Батлъл обаче ще играе против. Реши, че май е време да покаже. Време е да продължаваме напред. Да, да. Все пак 4 човека се квалифицират от днешната втора квалификация. И за тази цел на Батмана му трябват, чакайте само да видим братите. Мисля, че са 3 победи. Трябват, но това трябва 200 в 3 да вземе и още едно, за да се квалифицира. Така че не иска да рискува. Миналия път беше много близко, но беше изправен срещу шуменската зерцка машина Бата Тошко. Бата ви Тошко е машина, е. Дори да не играе StarCraft 2, играе StarCraft 1 и... И е машина на StarCraft 2. Да. Въобще не му пречи. Ляво дице е Бата Тошко. Той се класира от първата квалификация и днес почива. Стахи също. И така, между другото, много ми е драго да... Опа, ето, обърках. А, така, ето, това е. Да кажа, че... Лео... А, ето, тук VipKiller ни информира какво се случва в този момент. Лео е бил съди. 2 на 0. Явно доста решаващо. Щом толкова бързо успя да вземе две карти. Да, и така, долу в ляло, играча на Корео Батмана, този път Протус. И горе в дясно неговият опонент, който успява да вземе първата игра. NXP. С много, много запомнящата се конка. Е, избрахме да пуснем Strong Colors. Нищо. Другия път. Всеки път го забравям това между другото. Как ти е? Strong Colors е мега яко стия. Особено бейловете бяха направо. Mindblown бях аз. Да видим сега какво ще направи NXP в тази игра. Сигурен съм, че ще се чувства доста доволен, ако успее да отстрани Батмана от тази квалификация, така че може би ще видим... Определено. Определено, но все пак Батмана с мейн рейса си е много голям. Е много добър, особено PVZ е изключително добър. Да, вие тренирахте много там за матч с Нанила. Да, срещу Нанила бяхме направили към над 80 игри с Батмана. Къв беше между другото резултата? Между мен и Батмана? Да. Специално в тия. Да, точно. По-често той ме биеше. Точно, защото му е. Има Double Stargate билд, който му е много добър. А Бас Тошко успя да го бие все пак. Но просто картата го позволи. Йонсо го позволи. И сега ще видим дали NXP ще успее да стигне до там. Но както и да е, Батман отваря с Gateway First и пуска 2 газа, което означава, че няма да бърза да направи някаква агресия, спрямо с 4 Gateway. Ами може да играе на бърз Старгейт или пък просто иска да има повече центрите, за да е по-стъпнен. Виждаме, че NXP тук скаутва дали няма някаква проба, дали няма някакви пилони за някой канон ръж и след това ще сложи хатчерито. Първите 4 линга излезнаха и ще се разходят и те наоколо, за да видят за някоя проба, но все още Батмана не е напускал базата си. Виждаме тук това Сайбернетикс, който е сложен. Първия зилот се прави и са напускани проби. Виждаме тук от едната газ станция Майва. Първо Сачо рейтва изцяло. Да. Минерал лайна и след това на рели постепенно захрана газ станциите. Виждаме различни протоси с различни такива разновидности на опенинги. Тук този лот беше кенселнат обаче. Да. От Батмана и тези 4 линга сега му създадат напрежение. Доста големи. О, и Батмана дърпа голяма част. Доста пробки дърпа, да. И все пак между другото все още не е умрал. Май не е изгубил. Не. Нито една. Все още не е изгубил нито една. И много хубаво микро. Хубаво микро, но все пак нека не забравяме, че изгуби си... много време, което може да използва да събира минерали. Но от друга страна пък и чисти лингите много бързо. Принципно тези 4 линги могат много време да го тормозят. А той ги изчисти за потрясателно време. И мисля, че даже беше по-добре това, че дръпна толкова много. Добре се справи, определено Батмана. Да, не беше... изчисти, трябваше NXP повече да ги раздвижи. Той пуска още 8 линга. Видя, че първите 4 направиха нещо и вика, бе, що да не пусна още? Ще да не пробвам пак. Що пак да не стане? Да видиме сега между другото, трябва известно време на Батмана, докато лони тук изцяло. Да видим и какъв ще бъде избора за тек. Старгейт е изборът на Батмана, което е... Мен лично въобще не ме очудва. Той много обича Старгейт си и мисля, че ще изкара бърз Оракъл. Или пък просто ще почне да прави Феникси. Но би трябвало да е Оракъл. Пуска и първото сентри, което ще му позволи да се бие с зилота срещу тези линги. Също и Мадърши Коре тук, така че няма да има големи проблеми за Батмана. Да видим сега, тук е топ пилон. Ще се наложи да бъде кенсъл. О, е го кенсъл. Загуби малко минерали Батмана, тук тази проба
Ще оживява. Доста хубаво се представя NXT, между другото. Много ме... Да, много добре си играе. Да. Между другото, обаче, все още не е видял този Старгейт. Тук, въпреки че има Overlord наблизо, въпреки че можеш все малко да качи линдите, Батмана продължава да лова тук. Слага вече двата гейта, слага пилона и форджа. И е напълно лонът. А между другото, работниците са в полза на Батмана. Или поне допреди малко бяха тук, що излязнаха 4 дрони за NXP. Да, допреди малко Батмана имаше повече. NXP най-вероятно се насочи към тази трета база. През това време виждаме даже бива хронобусна този Оракъл, който даже е пратен на рали към директно мейна. В мейна. И аз от сега се залагам, че този Оракъл ще има 8 убийства. И ще са 8 дрони. Добре, сега ще видим. Сега ще видим, да. Сега ще видим какво ще се случи. Все пак NXP не е скаутнал Старгейта, така че няма никаква представа, че това идва. Да, между другото и тия линки ще го пропуснат. Няма много оверлорди пръснати наляво надясно на XP, освен тези тук около базата на Батмана. Видях го тук, що с Watch Tower, между другото, но тези спорткровери няма да станат на време. Да. Да видим сега. Куина нанася малко демидж, Батмана директно ти каза 8, нали? Казах 8. Да видим, е. 5, 6, 7, 8. О, даже и повече. О, даже повече. Не, 8 са. Казах 8. Стаки е боса. Той е човек, който е играл колко игри с Батмана. Доста. Да. Да видим сега. Обаче Void Ray продължава. Батмана сачурейтва тук и излиза с една проба. О, дай, той даже ще има желание да сложи още една база. Ли? Да, ще я вземе и ще бъде напълно сейф. По принцип, понеже ще изкара Void Ray. Сега ще пусне още един Void Ray и ще бъде защитен. Плюс едно атака между другото и на Air Unit, те се апгрейда, както и едно атака на Земля. NXP реши да се откаже, не знам защо, но написа GG. Всъщност, може би знам защо, понеже работниците бяха еднакви, той не се чувстваше явно достатъчно. Имаше и Батман да пусна трета база, неговата трета база също се стореше, докато ще станат по едно и също време, той трябваше да проработва още върху работници. Може би направи някаква сметка, че Батман вече достатъчно излезнал напред, за да успее да се върне той в играта. Предвид и все пак.